Ред подарите на това е моя кораб, който е не от завръщане, аз по от завръщане бъдещето, от Карибските пирати, не от Лего. Тук просто на купчета е като Лего. И много съм се трудил да го направя там. Почвам черната перла, ама тя не се получава много хубаво. Там корабът Понсе де Леон, който е потънал. И ето тук оръдието. Сам взема TNT. И съм с 1.5.1. И така. Първо поставяте или тук, или не знам с къде. Това е боен кораб. Трябва да го поставите най-отдолу, за да може така. Аре, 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 така. После натискате това. После натискате това. 1, 2, 3. Натискате и... Видяхте как изстреля едно TNT. Надявам се да ви харесал кораба. Сега ще ви покажа и долните етажи. Всичко тук работи. Тук що няма лиани? Странно. Забрал съм ги. Отбързани. Да, отбързани. Това щеше да бъде фатално. И ко стана, бе? Така, тук какво има? Да, тенчета и карта. Вижте на картата дори пише чати да зареди. Пише как да работи уредията. Да, много готино съм го направил. Всъщност, добре, базикам се. Тая карта я взех от нета. Значи, от диско я взех за уредията. Копирах му уредията, защото са готини. И тук долнията пак слияни, защото нали летящия холандец и е управляван от Дейв Джонс, който е октопод и той този кораб се потапя и се издига и кара напред и така нататък. И тук лияни, вижда го както си трябва. Това е втория етаж, както виждате. И сега отиваме да ви покажа третия. Третия етаж пак е пълен с лияни, както първия. После ще ви и втория също, не съм първия. И сега ще ви покажа първия, как да ги кажа, платната и тези ковите. Ето вижте, тук как съм ги сложил, дето ми падни и те си растат. И така, ето тук, отпреди това, отпред, айде не е толкова селянски. Отпред така, това където беше, не знам дали много хубаво се е получило. Ето тук една вратичка за... Аре, така. И така, вижте сега. Момент. Къде отидох, бе? Да, вижте макъв съм готин. Здравей! Ой, ко направих, бе? Не, още малко ще снимам. Ето да покажа пак платната, както трябва. Да. Моят приятел ми каза да спирам и тук съм пропуснал пак. Просто много има и трудно е да не се пропуска. И това е летящия холандец. Забравих да ви покажа и една друга стаечка, където има други ценности. Тук нали видяхте, където тук леглата. Мачи имаше... Да, на втория етаж е тук. Та библиотечката. Тук има такива същите. Две съндъчета. Тук картинки. Столчета. Много готино останало.
И така, добре, това беше този клип. Това беше за моят кораб. Много годин. Летящия холандец.